da zaboravim sretnite misli. Da ne budem geroj nedelja, da se spomnim če sme bubolečki, bubolečki duri do smrta. Тук има един буклук, който спи в кофата. Вижте ли спят ли кола в коридора? Ние сме честни да имаме кола. Не ни е удобно в квартала да виждаме такива елементи. О да, благодаря ви много. Много благодаря. Дове Богу, не може да бъде. Аз мечтаях да ме помни този век. Аз мечтаях да бъда велик и могъщ и най-вече да бъда човек. Се понасях и правех поклони, с усмивка пропита с тъга. Аз се гледаха, се смееха други, но очаквах смирено деня. Аз надявах се сляпо и вярвах почти, че ще се смея последен. Но сляпата вяра е пълна с лъжи, а белият гълъб е черен. Че кой ли ще се вслуша в моят бубулечен смях? Не дойде ми почти до гуша, от мене няма никой страх. И сега да ползим по стените, да вършим велики дела, да обираме само трохите и да лъжем глада. А уболеча страст ненаситна, ех вечно празен, безличен стомах. За един живот дали ще те напълня, щом до сега нито веднъж не успя.